Браво! Коко, кажи честит рожден ден на Ина. Не. Кажи, мамо, честит рожден ден, да си здрава. Кажи честит рожден ден, принцеса. Не работи. Райче, ти какво ще кажеш? Се на бъбрен. Добре. Когато решиш. Дани, я кажи Ина каква да стане като клас. Браво! Боби, ти какво ще? Ела при мен. Ела при мен. Така, колко си голяма. Ела и там да се станем, за да ни виждат всички. Ето тук. Колко е ладна там, мамо? Кристияна е. Дечица. Кристияна е малко. Пожелаваме да си здрава, винаги да си задоволена от такива страхотни приятели и най-важното искам да ми обещаеш нещо, може ли? Вкъщи не само да слушаш мама и тати, и по-малко да ги ядосваш, за да не им е скучно. Може ли? Да. Сега ти кажем една тайна на ушенците. Мерси! Че дойдохте! Рожден ден! Браво! Ина, хареса ли ти рождения ден? Защо Мина е доволна и ние сме щастливи, надяваме се и на родителите да ви е било приятно. Много. Да сте си починали 2 часа, сега да ги връщаме, ако ви се наложи, ние пак сме тук и с удоволствие ще се забавляваме с децата. Благодарим. Дечица, рождения ден на Ина свърши, отиваме да обуваме обувките и да се обличаме. Който стане готов, ще получи подарък. Браво! Дани,